Здравейте ви, Бог 7! В днешния епизод ще ви покажем как да направите силово с две ръце. Първото най-важно нещо при силово с две ръце е хвата. Има няколко най-различни хвата, но според нас най-лесният и най-удобният е този, в който китката ви застава на буквата Г. Следващото важно нещо при това силово е самата засилка при него. Тази засилка, която ви показах току-що, я правите 3 серии по 5 пъти и тя ще ви помогне да научите по-лесно силово. След като вече сте направили засилката, която ви показах, полосата ви трябва да мине под гърдите и трябва да заключите с рамената. След като вече сте направили засилката и лосът ви е минал под гърдите, трябва да направите кофичка. Има още един по-лесен начин за да направите силово, който е с залюляване. Това беше от нас в този клип. Следващата седмица очаквайте още.